Пренасяме прекрасното настроение от уъркшопите, които се организираме заедно у дома. Подготвила съм ви домашен кит за среща с приятелки, за празнуване на моминско парти, на рожден ден, всякакъв повод или просто нуждата да останем у дома и да поканим най-близките си хора, за да прекараме качествено време заедно. В този кит ще откриете всичко необходимо за минимум 4 човека. 4 съда за свещи с всички други принадлежности, които са необходими, соев восък или кокосов восък и аромат. Ако имате нужда от повече бройки, винаги може да изберете по време на поръчката. Имаме повод за Team Bright, имаме повод просто уют у дома и момичешка компания, която се забавлява вкъщи. Вижте, изберете и тогава поръчайте. Днес сме във Варна и с моите приятелки ще се забавляваме и ще изпробваме колко удобно и колко приятно е да се съберем у дома, далеч от шума на заведенията. Пожелавам и на вас да имате хубави поводи или просто без повод да съберете близки хора и да имате хубави моменти.